Здравейте, приятели на нашия вариант. Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 13 февруари 2024 година, а ние сме ви подготвили един кратък преглед на някои от по-интересните световни новини. Ще ви бъдем благодарен да се абонирате за нашия канал и да следите тези емисии. Сената на Съединените американски щати вчера направи нова стъпка към приемането на законопроект за подпомагането на Украйна. Проведе се процедурно гласуване, при което 67 сенатори, сред които 18 републиканци, гласуваха срещу 27 за продължаване на разглеждането на документ. Той включва 60 милиарда долара за Украйна, както и средства за Израел и Тайван, но не се споменава изобщо границата с Мексико. Гласуването на законопроект като цяло се очаква да бъде приключило през следващите дни. Лидерите на републиканците и на демократите в Сената вчера призоваха за негова подкрепа. В същото време все още предстои дълъг процес на разглеждане на промените. И републиканците сега предлагат затягане на границите в законопроекта, който демократите оспорват. А някои от републиканските сенатори внасят поправки, които напълно заличават помощта за Украйна от документа. Това пишат журналистите от New York Times. Но дори и Сената да одобри законопроекта, перспективите за преминаването му през камерата на представителите остават неясни. Отново според журналистите на New York Times. Идеята за отпускане на пари на Украйна без укрепване на границата с Мексико среща твърдата опозиция в долната камера на Конгреса. А говорителят Майк Джонсън рискува да загуби поста си, ако подложи законопроекта на гласуване. Джонсън по-рано заяви, че без разрешаване на граничния въпрос, републиканците в камерата на представителите няма да гласуват никаква помощ за Украйна. Украйна не разбира откъде да вземе нови войници за фронтовата линия. Владимир Зеленски уволни главнокомандващия на въоръжени сили на Украйна Валерий Залужни, като обясни решението си с необходимостта от обновяване на административния апарат на страната. Но при планирането на така необходимото обновление на въоръжените сили на Украйна, както бившия главнокомандващ, така и неговия заместник Александър Сирски посочиха един и същ проблем – необходимостта да се сменят изморените от битки войници на фронтовата линия и да се попълнят оръжените доставки. Това пишат от New York Times. Попълването на редиците на въоръжени сили на Украйна вече се превърна в осезаем вътрешен проблем. Това се усеща особено остро на фона на прогнозите на военните анализатори, които предупреждават, че ако Съединените американски щати одобрят допълнителна военна помощ, Украйна през тази година в най-добрия случай ще може да удържи само съществуващите фронтови линии, а без западната помощ ще загуби напълно позиции. Мобилизацията се нарича една от причините за уволнението на Залужни. В Киев се страхуват да се замесят в плановете за мащабен набор на украинци на фронта. Още през декември стана ясно за разногласия между Залужни и Зеленски по въпроса за мобилизацията. Въпреки това, дори след назначаването на Сирски, който нарече наред с други неща живота и здравето на военнослужащите свой приоритет, в Украйна няма единство по този въпрос. Експертите изтъкват трудността в сегашните условия да се намери баланс между задоволяването на нуждите на армията и поддържането на политическата и икономическата стабилност на страната. По този начин набирането на повече мъже на възраст над 20 години предвид вероятните бойни загуби може да доведе до спад в раждаемостта и да засегне страната с десетилетия напред, съобщава New York Times. Великобритания е изпратила на Русия ключово оборудване на стойност над 100 милиона долара, включително полупроводници и дронове, пише Times. Говорим само за периода на първите 10 месеца на 2023 година. Общо в руското оръжие са открити 28 британски компонента и над 2000 американски. Британската технология все още намира пътя си към руската армия, често непряко чрез трети страни, почти две години след началото на пълномащабното нахлуване в Украйна. Например, чипове, произведени от британски производител на полупроводници, бяха открити в резервуар, изоставен близо до Киев. Очевидно, Украйна е прехвърлила една от най-добрите си бригади, трета щурмова в Авдеевка в опит да задържи града. Според Forbes, решението за въвеждане на допълнителни сили и продължаване на усилията за задържане на града носи допълнителни рискове и решението не е взето от Тарнавски, а лично от Сирски. След 4 месеца тежки боеве, руските войски се приближават към Авдеевка, а това е ключова крепост на украинските въоръжени сили, която се намира само на 8 км северо-запад от Донецк.
По-рано този месец те се доближиха до главния път, по който се доставят провизии в града и се снабдява украинския гарнизон на 110-та механизирана бригада. Командира на таврийската група войски в Авдеевка генерал Александър Тарнавски имаше избор да изтегле остатъците от 110-та бригада от източната част на града и да заеме позиции в центъра западно на Авдеевка. Или да подсили 110-та бригада и да се опита да изтласка при възхождащите ги вражески сили далеч от линията за доставки. Изданието отбелязва, че може би това решение не е взето от Тарнавски, а от непопулярния сред военните нов главнокомандващ Александър Сирски, който има репутация на генерал, контролиран от канцеларията на президента и е готов да понесе тежки загуби в упорити статични битки. Възможно е с назначаването на Сирски, Зеленски да искал да покаже, че възнамерява да се бори за Авдеевка, въпреки високата цена, която ще трябва да бъде платена за това. Съединените американски щати грешно изчислиха и започнаха война в Украина с единствената цел да отслабят Русия преди да поемат Китай, който те смятат за свой основен съперник. Политиката на САЩ винаги е била насочена към създаване на разногласия, разцепление между Русия и Китай и създаване на конфликт между тях. Затова решихме първо да махнем Русия от пътя, по-лесно е. Те са по-малко, обяснява бившия анализатор на ЦРУ Лари Джонсън в интервю за Dialogworks. Въпреки това, според експерта, Съединените щати просто са сгрешили. В резултат на това усилията им доведоха до създаването на най-силните отношения между Русия и Китай в цялата хилядолетна история на отношенията между тези две страни. Съединените американски щати решиха да разделят и завладеят, първо да унищожат Русия, а след това Китай. Но и тук се провалиха, отбелязва Джонсън. Украина внася много фуражно зърно с лошо качество в Полша, така че Варшава ще въведе проверки на цялото украинско зърно на границата. Това каза пред ПАП заместник министърът на земеделието на Полша Михал Колоджейчак. Той заяви, че има регистрирани 15 000 превоза на фуражно зърно, понякога с десетки вагони. Украина го обявява като транзит, а след това го връща в Полша. Общо 6 милиарда злоти бяха изпратени в Украина и в Полша трябваше да останат 330 хиляди тона индустриално зърно, добави той и каза, че само една от компаниите е отговорна за внос на зърно на стойност половин милиард злоти. Заместник министъра не знае дали това зърно в крайна сметка не е попаднало на масата на поляците, тъй като по-голямата част от него не е било тествано изобщо в страната. А Колоджейчак не вярва на чужди тестове. На среща с различни служби ще поискам всички зърнени пратки, които са предназначени за износ и са обект на ембарго, да бъдат проверявани в Полша. Ще прокарам тези правила, каза той. Преди ден полски фермери разсипаха зърно от камиони на границата и казаха, че настояват да му бъде направена експертиза. В момента полската полиция разследва случая. Байден разказва, че общува с отдавна починали хора. Не помни какво се е случило с сина му, забравя други прости неща и обърква събеседниците си. Всичко това кара неговата партия да се замисли дали не си струва спешно да смени кандидата за президент точно преди изборите. Миналата седмица беше изключително трудна за Джо Байден. Той разказа на американски граждани за скорошен негов разговор с френския президент Франсуа Митеран, който почина през 1996 година. Във вторник Байден забрави името на движението Хамас, което той нарече опозиция след пауза. В сряда той се позова на разговор с покойния германски канцлер Хелмут Кол, а имаше предвид Анжела Меркел. След това Байден се обади на близките на загиналия в база в Йордания американски военнослужещ. Утешавайки ги, Байден каза, че синът му също е загинал при изпълнение на дълга си в Ирак, въпреки че всъщност той почина от онкологично заболяване в Америка. Черешката на тортата беше изказването на Байден по време на пресконференция във връзка с разследването на един от прокурорите и неговото твърдение, че Байден има ментални проблеми. На тази пресконференция Байден обяви, че с паметта му всичко е наред, всичко е отлично. И почти веднага след това, когато стана дума за кризата в ивицата Газа, той спомена мексиканския президент Ал-Сиси. Явно имаше предвид египетския президент. Ще стигне ли Байден до изборите? Въпреки факта, че мнозинството от демократите все още са готови да гласуват дори за мъртвия Байден, стига да не е за Тръмп, гласовете на неутралните избиратели ще имат основно значение на изборите. И те са объркани.
Кандидатът за президент на републиканците Ники Хейли каза, че има дискусии сред шефовете на Демократическата партия за това кого би било по-добре да номинират за заместник на Байден на изборите. Това се потвърждава и от някои американски медии. Междувременно на пазара на залаганията вероятността за победа на Байден се срина до 27% срещу 43% за Тръмп. Това отбелязва американският политолог Малек Дудаков. Демократите не успяха да сменят Байден на време и сега вече не е възможно това да се направи красиво. Остава само да се втурнем към изборите в режим на летящ в бездната самолет. Без президента да успее да дойде съзнание. Това бяха новините, върху които се спряхме днес. Благодаря ви за тази поредна среща. Вие бяхте с нашия вариант и другата гледна точка. Пожелавам ви успешен, ползотворен и устремен ден.